Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Ирена и съм от Берковица. Идвате за първи път на ирисова диагностика. Точно така. Точен ли беше прегледа? Абсолютно. Всичко точно. Изненадана съм, да. Открих травми на главата, Да, открих, че лявото рамо е изместено, да, врата е изместен, да. гръбначният стълб не беше добре, Целия. гърдите не бяха добре, Точно така. десният крак опериран по погрешка. Да. Така. Обещах, че ще направя една процедура, с която ще ви помогна много. Да. Така. Първо да кажем за врата. Какво стана с врата? Движа се абсолютно свободно, без напрежение и болка. Без напрежение, без болка. Точно така. Вие това движение не можехте да го правите, защото имахте световъртеж. Точно така. Сега има ли световъртеж? Не. Няма. Накарах ви да се наведете, да се изправите рязко, да се завъртите рязко, дали ще се появи световъртеж. Не, нямам. Няма световъртеж. Да. Рязко клякам, ставам, завъртам се без никакъв проблем. Без проблем. Без. Имаше болка във врата. Голяма. Вече Имаше няма. болка в рамото. Да. Сега ги няма. Не. Сега Няма съм- ги болките. Не. Добре. Бяха оперирани гърдите. И двете. И двете. След процедурата олекна ли? Олекна ми, да. Добре. Така, направихме една процедура за гръбначния стълб. Да. Вие трудно си движехте главата назад. И назад, и наляво, и надясно. Всяко движение ми беше проблем. А сега? Сега се чувствам освободена. Няма проблем. Няма проблем, да, не ме боли. И Трудно ставахте да. от стола. Да. Сега ставам без проблем. Пак. Ставате без проблеми. Нямам световъртеж, нямам болки. Нямате болки в гръбначния стълб. Добре. Коляното не можехте, Не можех да изпъвам и да не свивам можехте да нормално, изплавате и да сега свивате няма крака, проблем. Да, въпреки операцията. да. Направихме една процедура за крака. Какво стана? Свивам, изпъвам крака идеално. Няма проблем. Няма проблем, няма болка. Няма болка. Не. Добре. Бяхте изгърбена. Да, Бяхте приведена напред. да. Сега се чувствам. Направихме една процедура за гръбначния стълб. Да. Изправих ли ви? Изправихте ме, да. Как сте? Отлично. Кой ще повярва? Всички. Всички трябва да ми повярват. Чувствам се преродена. Просто добре се чувствам в моето тяло. Нямам болка, нямам напрежение. Добре. Как влязохте, как излизате? Влизам с болка, излизам без болка и права. Какво да кажем на хората, които ще гледат този запис? Да заповядат при вас, за да ги излекувате по най-добрия начин. Благодаря ви много за И този аз също запис. ви благодаря.